Хайде, ама не можеш да сяме да го изсървеме. Това не ме звънна и такова човек. Да, бъде се на друг, това да бъде. Бум, бум, бум. Малка циганка ли си и ти? Автомат Калашников. Звънна, дясно да бъдеш. А? Няма. Малко наляво и гледам. Друж! Снимай само шалара на панего, може да и шара. Невероятно. Много тръгна на тебе. Не, ще на въдица хватаме всичките. На панего? Което ние хватам, му го даваме, да. Много те е дръпна, бе. Ама чудо, бе, няма според. Влезенука, може да 15 амурди. Ти да не шара, не, бе. Не, на крека може. Я идем, човек. Ела тук Ти насам. баял по-малко стара. Ела насам, тук. Насам ела, Боби. Боби, ела тук, отзаре мине. Спокойно само. Няма нищо. Решава, що отпусна, бе? Сам чаят го дам, той да се побави. Бирката. Да. Много е добре. Дигни го горе. Спокойно, дигни го горе. Айде вътре си, майка. Айде! И Боби се записа. Едър ли? Едър, колко ще едър? 13-14 кила. За стръв чуден. За стръв. Някой дойде да помага, Чакай. Дай бъде. Едро е. Едро. Към операционната маса. Бих казал, че е доста едър. Не е като моя, обаче... Това е голямото, майка. Професионално закачане, гледай. Дай да снимаме къде е закачан. Давай. Бах твоята мама, как апи? Сериозно, аж как стиска? Ами стиска. И ти да си и ти ще стискаш. Манце, искам снимка. Веднага имаш снимка, приятелю. Просто газа, бе. Не, аз видео правя в момента. Чакай се.